подготвила съм риба, сиебас, подготвила съм салмон и естествено скаритки. Всичко е измито и е накиснато в канген вода. Всичко това го слагам заедно с чесъна и с фенела. Здравейте, скъпи приятели! Това е Коучинг Криел, аз съм Станислава. Днес съм на гости в Пламен. Пламен, здрасти! Здрасти, Стаси! Много се радвам, че днес така сме подготвили една много приятна... здравословна храна. Вечеря, храна, да. Обяд, вечеря. Да. Всъщност, искаме да споделим с по-голямата част от вас, тъй като знаете, Пламен се занимава с спорт, с личностно развитие, с изобщо човека като личност. Едно от нещата, които тя много държи на начина на хранене, как се храним, какво поемаме в ежедневието си и като течности, и като храна, да ми споделиш малко повече за това, което днес си подготвила да приготвиш. Здравейте, приятели! Ами днес какво съм подготвила? Подготвила съм много интересно меню, супер здравословно. Имаме спанак, който е измит в канген вода и е простоял час и половина, за да излязат всички нитрати. Чесънче, което съм нарязала предварително и естествено фенел. На българите не знам дали ни е известно, казвам му фенел. Страхотно, много добра подправка към риба, към морски храни и дарове. Подготвила съм риба, сиебас, подготвила съм салмон и естествено скаритки. Всичко е измито и е накиснато в канген вода. Всичко това го слагам заедно с чесъна и с фенела в нагорещен теган, който сега ще бъде включен. Така. И ще започнем с нашето готвене. Имаме зехтинче, което е страхотно. Винаги го препоръчвам, студено пресован. Слагаме фенела. Така. Чесънчето. Слагаме около 100 грама бяло вино. Няма да правим реклама на виното. Да, 50-100 грама. Така. На око може да си, който иска да се измерва. И също така слагаме, винаги си купувам къри сос. Към самото блюдо е страхотно, защото отстрани ще имаме киноа, която е страхотна, сготвена, прекрасна. Киноата съдържа страшно много протеин. Естествено, който е необходим за целия ден и много енергия. Така слагаме рибата. Всичко това се готви точно за 15 минути. Всичко заедно. Първите 3 минути само трябва да е лука. Всичко това се слага. Така, скаритките. И се покрива с капака. Така. Следващото ще бъде... Ще задушим спанак. Аз така го задушавам. Много малко зехтин. Спанака предварително е накиснат. Изчистен. И си правя спаначено пюре. Задушавам го за 10 минути. Може в тенджера, може на тиган. И го оставяме да... Оставяме го да престои 5-10 минути. И му добавяме масло. Така. Маслото може да се добави сега, може да се добави и после. Аз предпочитам да го добавя сега. Има ли някакво значение какво е маслото? Ами аз си купувам по принцип unsalted. Може да е от Азда, може да е от Waitrose, защото ни не трябва... солено, трябва да бъде unsalted месото. Mm-hmm. Само секунда. Така. Затворим храничката. Така, киноата ни е сварена. Това е водата от канген, където престоя рибата, всички скаритки
и си я баса и салмона. Погледнете каква вода само от накисването излиза. Естествено не е здравословна. И така, сега следващото, което ще направя е десерта. Защото имаме киноа, няма да правя стартер. Десерта е печени ябълки. Режем ги на две. Страхотни печени ябълки. Така. Много обичам да готвя. От малка обичам да готвя. Така, счукани ябки, най-различни семена. В смисъл такъв, тук съм подготвила кашу, шампастък, тиквени семки, малко сусамено семе и слънчогледове. Също така съм сложила малко кашу. И естествено, моите най-добри помощници, годжибери, това е страхотен, страхотен плод, много витамин С. Естествено има и много антиоксидант, който е необходим за всеки от нас. Сега ще ги натрошим всичките ябки, да станат като на по-манички парченца, не може да са цели. Наистина, за да има ефект от всичко това. Така. Мирише много, много вкусно. Делишъс. Делишъс и е здравословно. И да кажа също, че ябките и ябълките са веган на всички тези. Вчера правих уникален десерт с блубери, с боровинки, с най-различни други неща, като бисквитки от овесени ябки. Всичко това е веган. И всички тези, които обичаме тази здравословна храна и искаме да изглеждаме млади и красиви, ще ядем печени ябълки, естествено за десерт, защото са здравословни и защото доставят необходимите витамини и минерали, които имаме. Поръсваме с черен шоколад. Предварително съм настърнгала черния шоколад, за да не губим време. Така, който иска повече шоколад, който не иска, не слага шоколад. И десерта ни е алуминутен и е готов. И може за нашите гости да бъде готово всичко. Лесно, вкусно, бързо. Така. Значи не ме питайте аз как съм зад камерата, преди цялата тази вкусотия тук. Така. Сега и другото ядене е почти готово. Включваме. Така. Кърито прави уникална вкусотия, когато особено е с киноа, може да се сложи киноа, може да се сложи орисче. Яденето ще бъде готово точно до 3 минутки. Това са нашите чинии да сервираме за като бъде готово храненето. Бошки, голяма вкусотия. Така? Беше много вкусно. Просто е вкусно. Киноата е само с малко лъжичка масло, който не обича масло. Аз по принцип слагам... Другия път ще направя една прекрасна салата с киноа, с пушена сьомга, кисели краставички и Филаделфия. Уникална за стартер особено. Но това в момента съм сложила кокосово масло, който обича, който не обича, може да сложи зехтин. Уникална вкусотия, особено когато е с къри. И всеки може да си направи както да си я подсоли, както си харесва. Един може да се сложи. Съм била малка, на прищапулника съм взела лъжицата и свирката, че съм треньор и съм учител по физкултура, така е. Обаче лъжицата, че обичам да папкам и да правя вкусни манджички, също е така. Никога не използвам рецепта. Всичко ми идва от мен. От моите идеи, ако щеш стари рецепти от предни животи или новаторски от сега. Така? Това е готово, още малко и ще сме готови. Рибата ни трябва много, още 5 минути и яденето ще бъде готово. Така. Готово
и ще сервираме след малко. Да се грижите за себе си, да ядете достатъчно протеини, достатъчно въглехидрати и мазнини, естествено, много необходими. А какви са тези чушки? Това са сушени домати. А, домати. Да, okay. Те са сушени доматки. Готово. Аз много обичам да готвя на голям тиган, но понякога го готвя и на фурната. Mm-hmm. Сушените домати са много полезни, имат много витамин С и много витамин Д. И естествено необходимите мазнини, които имаме нужда. А какво ще направим тук с тази киноа? Киноата сега може да бъде така в купичката. Формичка да има. Ето. И киноата. Тук има едни известни две чаши с вино. Да. Хайде да се дадем на здраве, приятели. Благодаря за гостоприемството. Много е вкусно. И аз благодаря. Сигурна съм, че и виното ще ми хареса. Така, това е готово. Сега изпанака е готов. Ями, ями. Това ми обича да готвим. Ями, ями. Добре, всъщност какво предстои? Значи всеки месец, примерно, може да очакваме Пламена да се включва на, в нейните социални мрежи. Да. И да споделя с нас вкусоти, най-интересни рецепти. Да. Ти по принцип споделяш доста често, но също би било много хубаво и наистина е така да се включваш и на видео. Не, че нали, ние вярваме, че ти си го приготвила. Да, е, разбира се. Мисля, че е готово. О май гад! Така. Така. Не знам това дали не е забранено за YouTube канала да пия в ефир, но ще разберем. И рибата е готова. Чакай само да ти дам, че тази се разкъса. Я. Сега ще ми приеш чайниката. Тази? Че, малко съм прекалила с рибите. Чакай. Вау. Още. Чакай. So delicious. Така. Искаш ли салмон? Yes. Тука? Да. Сега ще я сложим е така. Защото е... Така. Готово. Ще... Много бих искала да го споделя това. Така. И много е вкусно. И мирише страхотно. Аз викам да идвам по-често на гости. Да. Заповядай, винаги си добре дошла. И не само ти. Това е към окраската. Как без окраска, а моите не ми се получиха. Това е много хубав малък копър, който е от... И е така просто за окраса го слагаме. Супер. Няма да слагам маслини. Готово. Perfect. Готови сме. Може сега да седнем и да хапнем. Плами? Не става. Добре. Аз ти благодаря за днешното толкова вкусно предаване. Вярвам, че отново ще съм тук и ще споделиш следващата ти готина рецепта. Благодаря. Благодаря ти. На здраве. На здраве. И до нови срещи. Чао. Чао.